Деца, слушате ли вече? Добре. Значи може да започваме. За всички вече е известно, че свърши първата учебна година, през която година вие се трудихте много, проявявахте старание, поради което се научихте да четете, да пишете, да смятате, станахте грамотни и за това, че се стараете, че бяхте трудолюбиви, аз ви благодаря много. Днес е последният час за тази учебна година и предлагам този час, като последен, да бъде едно приятно пътуване с влакче. И часа ще го наречем, всички да прочетем заедно. Здравей, лято! Тъй като вече идва лятото, ще бъдете във ваканция и за това сме поставили такова заглавие на часа. Предлагам да си изпеем първия куплет от песента за влакчето. Тича бързо влака, никого не чака, дето види спира, веселото свирка. Ту-ту! Имаме червен светофар, което значи, че трябва какво да направим? Да спрем и то ще спрем на спирка математика. Това значи, че на тази спирка ще се потрудим и ще решаваме задачи. За да не се изложите пред всички, които присъстват в стаята, родителите си, трябва да внимавате много, да бъдете послушни, за да може да се справите с задачи. Първата задачка, която ще ви поставя, слушайте, че двама братя имат по една сестра. Колко са децата в семейството? Мислете и кажете. Двама са братята, имат по една сестра. Колко са, Магдалена, децата в семейството? Децата в семейството са 4. Така, ти така мислиш. Ти, Митко? 3. Трима. Защо? Защото по нас... 4 с 4. 4. Да. Отказваш се от теб. Дай ми чудо. 4. 4. 4. Анастасия. 4. Ели? 4. Кристиан? 4. 4. Да, аз не съм съгласна. 5. Сега. Не съм съгласна с отговора. 6. 10. 2. Не е вярно. Яко мислете? 3. Защо ми правилно? 3 са. Защото те имат една сестра, пък те са двама брати. За това са 3. И за това са 3. Браво, Митко, правилно отговор. Мислете по-добре. А сега, друга. В едно семейство има 5 деца. Момичета и момчета. Момчетата са с едно повече от момичетата. Колко са момчетата? Колко са момичета? Яко? 6. 6. Кристияни? 5. Ма ние казахме, ти трябва да кажеш колко са момчетата, колко. Като момчетата са с едно. Мартинча? Момичетата са 2, а момчетата са 3. Точно така, защото 3 е с едно повече от числото 2. Правилно, браво, Мартинчо. Правилно реши задачката. Друга задача. Запали 9 свещи. Но задуха много силен вятър. Отворихме прозорците всичките. Задуха силен вятър и угаси 5 от тях. Колко свещи са останали да светят? Вятър идва. Борко? 4. Така, защо? Защо? Значи 9 са били, 5 са загаснали, ти мислиш 4. Добре.
Анастасия? 9 минус 5 е равно 4. Добре, ти така мислиш. И аз така Кажи, И аз мисля, че са 4. Може и аз мисля, кажи, И аз мисля, че са 4. Добре. 5. Така... Марианчо? И аз мисля, че са 4. И ти? 4. И аз мисля, че са 4. Аз мисля, че Да, аз не мисля така. 3. 5. Не дайте да научвате. Мислете добре. А? Колко са останали? 4. 6. Не е един. Защо? Защо? Забравя. Така. 9, защото те като се изгасат пак не водят малко, може да бъде. Ма не... Колко са останали да светиш? 4. Ако не са 4, значи обратно аз писал 5. Да ви кажа ли задача? Да. Добре, давате. Не, Добре. аз съм се дала. Ели? 5. Деца не. Щом за добавятел, той сега са всичките. Ванчо? Спорно с това ще я да кажа. Това е Ванчо. Всичките свещички остават 0 на света. Ами, имам една панделка, която е дълга 20 см. Ще я нагъна един път, втори път, трети път, четвърти път. Колко ще бъде дълга панделка? 16 см. 16 см. Маги? 10. Как беше? Панделката е дълга 20 см. 20 см ли си е дълга? Да, защо? Защото си е превиднал, а не си е отрязал. Точно така. Браво! Правилно отговори. Така, а сега, слушайте друга задачка. В една турбичка има 16 кг картофи. Търговец иска да притегли, да отдели 8 кг. Но притежава везни, пък няма теглилки. Нали учихме, че трябва да има теглилки в еда. Как ще отдели 8 кг? Учи. Митко? Е равно на 8. Как на 8? 8, защото 16 минус 8 е равно на 8. Да, това е правилно 16. Но как? Аз, теглилка. Да, с теглилката. Значи ще тежат 8. Има само везнички, няма теглилки. Значи, така ще го претеглят, кое е по-тежко. До някъде е правилно. Значи, кажи, Дани. които ще сложат на везнито и ще махнат 8 и ще видят Ще прибавят 8. Няма теглилки. Как да стане? Има везни. Има, да, везнички са само, нали И учихме? те теглят така. Да, точно. Кое е по-тежко? И какво ще направи Така търговеца? в голямата му. Значи 8 е по-голямо, 8 е по-малко от 16. Какво трябва да направи? Да прибави може ли 8 Къде? на везните. На везните. Значи от едната страна 8, а от другата? 8. 8. И тогава какво ще стане с 16 изравнят. Тази част, която е, нали, математиката имахме, ще се изравни и от двете страни ще има по 8 кг. Добре. Ако ви позатруднивате задача. Не. Аз искам още. Още. Така, достатъчно с този вид задачи. Сега, ако разликата на числата 13, едното число е 13, другото е 4. Чакайте, ще ви покажа до колко години живее едно животно. Чакайте, деца, не съм казала още нещо. Ако е това животно, ще разберете от гатанката. Топка, от бодлички, от ревички. Много лесно. Който е докосне без да ще охне. Що е топ? Жората ешко беше. Така, да пресметнем разликата. 13 минус 4 е равно на 9. Значи до колко години живее таралежа? 9. До 9 години живее таралежа. Добре. Така, внимавайте.
Сега, тъй като пътуваме с влакче, знаете, че във влакчето има вагони, където пътуват пътници, има и други, на които се товарят най-различни неща. Само, че ние сега ще товарим вагоните с задачки. На първия вагон ще товарим задачки, при които получаваме 11, на втория 12, на третия 13, на четвъртия 14. Но с минус или плюс? Сега ще кажа. Задачките ще бъдат и с минус, и с плюс, и с преминаване, и без преминаване. Хайде да видим сега какви задачки. Това са репите, че числа. 11 трябва да получаваме при задачките. Така, Мими, сега ще кажа. 6 плюс 5. Така, Ели? 9 плюс 2. Точно така. Така, кажи. 5 плюс 6. 5 плюс 6, Маги. 8 плюс 3. 7 плюс 4. Анди? 3 плюс 8. 3 плюс 8. Така, Теди? 2 плюс 9, Марианчо. 15 минус 4. 15 минус 4, така, Мати? Мими? 7 плюс 3. 7 плюс колко? Плюс? Плюс 4. Точно така. Дани? 19 минус 8. Добре, Анди? 20 минус 9. Християнчо? 13 минус 2. Така, Ванчо? 19 минус 8. Васко, ти ще ми кажеш една задача, при която получаваме 11. 15 минус. Колко? 16 минус. 16 минус колко? Минус Така? 4. 16 минус. Кой ще му помогне? 16 минус 5. Така, Анастасия? 16 плюс 4. Минус 9. 16? 16 плюс 4 минус 9. 16 плюс 4 колко? 20. 20 минус 9 е равно? Правилно. Ели? 10 плюс 1. 10 плюс 1. 4 плюс 7. Добре, достатъчно натоварихме първото вагонче, готово е. Сега второто вагонче. Задачки, при които ще получаваме 12. Янко? 9 плюс 3. Добре, Борко? 3 плюс 9. Така. Стефчо? 10 плюс 2. 10. Радославе? Плюс 7. Колко? 10 плюс 7. Правилно. Така. Дани Костов. Чакайте, Дани Костов. 10 плюс колко, Дани, ще стане? 12. 10 и още колко? Не. Чакай. Помогни му, Васко. Плюс 2. 10 плюс 2. Мартин. Така. Анди, Мартин. 6 плюс 6. Анди. 18 минус 2 минус 4. 12 минус 2 е 16. 16 минус 4 е равно на 12. 11 плюс 1. 11. 7 плюс 5. Госпожо, я ще кажа. 6 плюс 6. Така. 1 плюс 11. 12 плюс 0. Така. 5 плюс 10. Марианчо. 15 минус 3. Така. Добре. Ванчо, айде кажи. 20 минус 4 минус 4. Добре, браво. Айде ми кажи. 15 плюс 5 минус 15 плюс 5. Е колко? 20. 20 минус колко е? 20 минус 8 е равно на 12. Добре. Госпожо, може още една? Айде още една да се. 7 плюс 3 плюс 2 е Да. равно на 12. Айде кажи. 20 минус 2 минус 2 минус 2 минус 2. 20 минус 2 е колко? 20 минус минус 2. 11, 12. Добре. Достатъчно. И това вагонче натоварихме. Третото вагонче. Ели. 10 плюс 3. Добре. Анастасия. 9 плюс 4. Така, Мими. 11 плюс 4. Така, Християнчо. 7 плюс 6. Анди. 20 минус 7. 6 плюс 7. Добре. 3 плюс 7 плюс 3. Така. Кажи, Васко. 10 плюс 3. Добре.
Плюс 8. Мими, казаха ти задачката, така е. Мартине? Колко? 15 минус 2 равна 13. Кажи, Тани. 15 минус 1 минус 1. Добре. 6. 18 минус 2 минус 2 минус 1 е равно на 13. 3 плюс 10. 3 плюс 10. 10 плюс 1 плюс 1 равно на 16. Така, ти, Рая, искаш ли да А, господин доктор, 3 плюс 10. 3 плюс 10. 16 минус 3. 10 плюс 3. 15 минус 6. 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 Колко пъти? Колко? 13 пъти плюс 1. Добре, достатъчно. Виждам, че знаете много задачки, с които да товарим вагончето. Сега последното с задачки, при които получаваме 14. Браво, бе, гора от ръце. Васко, 10 плюс 4. точно така. 7 плюс 7. Така. 4 плюс 10. Така, Теди. Моля, 8 плюс 6. Добре. Боянка, айде да ни кажеш, чакайте. 10 плюс колко, Боянка? Към 10 колко да прибавим, за да получим 14? Браво! Кажи. 4 плюс 10. Така. 1 плюс 1 плюс 1. Добре. Колко? 1 плюс 1, 14. 14. Вариант е сега. 18 минус 4. Така. 20 минус 6. Добре. 8 плюс 6. Така. 2 плюс 1 плюс 2 плюс 1 плюс 10 е равно на 14. 2 плюс 1. Плюс още 1. 2 плюс 1 е колко? 2 плюс 1 плюс 1 плюс 1. 2 плюс 1 колко е? 2 плюс 1 е 3. После? Плюс 1 4. е 4. Плюс 10. 4 плюс 3. 4. Плюс колко? Плюс 3. Колко е, Еличе? Равно на 17. Не, 4 плюс 3 е? 7. Така. И още 7. 3 плюс 4 плюс 17 плюс 3 минус 6. Добре, Ванчо. 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2 плюс 2. Колко пъти? 7. То, Мартин. 9 плюс 5. Добре. 17 минус 3 е равно на 4. Така, Мими, дай да ти кажи. Мартин пак ти е казал. Добре, кажи. А, да, 9 плюс колко? 5. Плюс 5. Мими? Така. Кажи, Андрей, спираме. 1 плюс 1 плюс 10. Добре. 20 минус 8 Така, 20 минус 8 е равно. е равно 14. 20 минус колко е 14? Минус 6. Добре. Айде, Янко, да си измени. 5 плюс 9 е равно. равно на 4. Добре, достатъчно. Кажи ми още една и свършваме. 5 минус 7 е равно. Може ли е равно? 5 на 6. 15. Добре. Браво, деца. Кажи, Мартин, айде да 8 се. плюс 6. 8 плюс 6. Айде, Ели, 10 спираме. плюс 4. Така, достатъчно. Браво ви казвам за товаренето на вагончетата с задачи. Готови са за потегляне, но още малко имаме работа преди да потеглят вагоните нататък. Сега, какво е това, което виждате? Кажи, Дани, това е. Математическо. Защо, Дани, математическо? Защото имаме... Митко, Защото има какво? има Записани? записани задачи. Точно така. Геометрични фигури. Така, и геометрични фигури. Добре. Ако разгледате добре и кажете, има ли нещо излишно на това човек? Да. Мими? Кое е излишното? Излишното е долу на краката няма задача.
Не. Не, 9 минус Така, точно. Марсишка, чакай. Кого е защото? Пушка. 9 минус Коминчето. Не я пипнете отгоре на главите си да видите, имате ли коминче? Нямате, нали? Нищо не ни пуши, нямаме коминче. Така, внимавай. Деца, слушайте. Сега, предлагам да решиме задачите. Започвам. Ников. 18 минус 11. Мартин Шишков. Така, 5 плюс 2. Васко? 5 плюс 2. Кажи, Васко, колко? 7. 13 минус 6. Кажи, Крис. 13 минус 6 е равно 7. Добре, 15 мими минус 8. 7. 8 минус 1. Боянка? Боянка? Колко е 8 минус 1? Айде, от 8 извади 1. Браво, 7. Така, Борянка, 4 плюс 3. Е равно 7. Равно на 7. Или при всички задачи получихме числото 7. Точно да имаме Чакай, остали го там. Кой 6? Грешно. Какво число е 7? Едноцифрено, двуцифрено. Кажи. 7 е едноцифрено число. И то четно или нечетно? Нечетно. Така, Мартинчо сега да ни изброи всички нечетни числа от 1 до 20. Господин, може да сваля? Моля, той може. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19. Така, това са. А може До да 20. честите? Чакай. А сега да решим. Чакайте, деца, спокойно. Задачката 9 минус 3. Хайде, Теди. Кажи какво число е 6. Четно число, едноцифрено и четно. Така, сега, кой ще избори четните? Мани, четните числа? Четните числа. До 20. Така, 2. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, И 20. Браво! Отлично се справихте. Така, значи, можем ли да кажем, внимавайте, че освен коминчето и тая задачка е излишна. Да. Защото навсякъде получихме 7. А колко са кръгчетата, които участват в тялото на човечето? Колко са? Гледайте там, Ванчо. Кръгчетата, които участват в тялото на човека, са 3. 3. Кои 3, Ванчо? 2 са. 3 са. Излез да покажеш, излез. Айде да ни ги покажеш. Айде, с ръчичката покажи. Това е кръг, а това не е, защото И тук това. има черта, това е полукръг, не е цял. Така, и това не е кръгче, защото не е затворено. Кръгчето знаем, че е една крива, затворена линия. Седни, Ванчо. Така, а колко са 3 ъгълници? Кристиянчо, внимавай. Колко, Марианчо? 3 са. 3 ъгълника. Добре. Така. Свършихме с... Няма да определим, само 3 ъгълници кръгче. Свършихме с човечето, слушате ли ме? А сега, хайде да ви видя, легнете на маса. Затворете очите, че се поизморихте малко. Едната ръчичка вдигни така, вижте. Едната ръчичка така. Сега, очите затворени, никой да не ги отваря. Аз ще казвам задачи, а вие с пръстите показвайте толкова пръста, колкото е отговора на задачите, които ще казвам. 10 минус 7.
Колко пръстчета да... Добре. Свалим. Така. 8 минус 4. Така. Радослав, така. Добре. Внимавай. 10 минус 9. Така. 10 минус 10. 0. Добре. 3 плюс 1. 4. Няма да се обадя. Добре. 9 минус 8. 9 минус 8. Добре, виждам, че се справя. Изправете се. А сега, пригответе ръцете. Пригответе ръцете и изпляскайте с ръцете толкова пъти, колко са крачетата на зайчето. Да ви видя. Браво! А сега на масата ще почукате толкова пъти, колкото звука има в думичката дом. Добре. Така. С това смятам да спираме. На тази спирка достатъчно се задържаха и ви казвам едно голямо браво за това, че се справихте прекрасно с задачите. Да си спеем втория куплет от дворчето. Тича бързо влака, води 100 юнака, 100 юнака пеят, пеят и се смеят. Ту-ду! Влакчето спира. Пак имаме червен светофар. На спирка всички да прочетем. Български От тук ви казвам браво, защото всички прочетахте. Сега ще ви кажа една гатанка. Слушайте. Аз съм цар на царевете. Силен като ветровете. Сред животните съм пръв и се казва... Може ли? Така, я да видя. Излез, Анастасия, заповядай, напиши думата Л. Сега ще ти кажа къде да напишеш. Айде и тук я напиши. Л. На този ред, на тесния. Добре, защо не записа с Ф, ами с В? Добре, браво. А сега съставете изречение с тази дума Л. Лъв е царя на животните. Лъвът е царя. Кажете. Този дядо. Аз видях лъв. Добре. Така. Лъвът е много бърз. Така. Тихо. Лъвът е много страшен. Така. Кажи да. Лъвът не гони. Ванчо, чакай. Мими. Така. Добре, чакайте маничко. Лъвът да бъдат анчопите. Ще ви поставя тук задача. Сега, Митко, моля, затваряй маничко устата. На край на всички тези изречения, които казахте вие, какъв знак ще поставите? Точка. А как ще го започнете, ако трябва да го напишете? Голямо. Сега, искам да съставите това изречение, на което поставяме накрая точка, казваме, че е съобщително. Така ли беше? Да. Изречение, на което накрая ще поставите въпросителен знак. Мими. Страшен ли? Точно. Къде ги? Кой тича навън? Точно. Лъвът ли бяга? Лъвът ли бяга, маги? Лъвът ли е цар? Айде, няма да се
Митко? Какъв е лъвът? Така. Добре. Така, Ванчо. Така. Така. Лъвът ли гълънчо? Деца, слушайте, уважавайте тези, които съставят изречение. Кажи, Анди. Така, а сега съставете изречение, накрая на което Васко? Удивителен. Удивителен знак. Кажи. Лъвът ли тича? А питаш, Митко? Лъвът това е нещо. Така. Лъвът е много бърз. Лъвът, ама трябва да изкажем така, че да поставим съответно. Лъвът е много бърз. Маги? Лъвът напада. Лъвът, оле, лъвът ме напада. Лъвът бяга в зоо. Добре, достатъчно. Така, сега. Слушате ли? Маги. Да прочетеме думичките, всички заедно. Първи. Сега, чакай. Това е едно деформирано изречение, което думичките са разпъркани. Нашата задача ще бъде да ги подредим. На двора играят весели деца. Ама там, гледайте, с каква буквичка започва изречението. Кажи. Весели деца играят на двора. Весели. Сега, ако не бехме поставили там главната буквичка, можеше по този начин, който каза Станимир, но тъй като сме записали голяма буквичка, весели деца трябва да бъде първата думичка, защото знаем, че изречението започва с главната буква. И накрая, Мими Орумова, на това изречение, какъв знак ще поставим? Накрая на това изречение ще поставим точка. Така, добре. Анди, сега слушайте какво ще ви кажа. Ако слушате ли не, имаме няколко изречения. Подредим ги по смисъл. Какво ще образуват тези изречения? Анастасия? Те ще образуват текст. Текста може да бъде разказче, може да бъде приказка. Помислете, кажете, как започват приказките? Мартинча? С главна буква. Не, имало едно време. Живеели някога. Така. Добре. В едно село. в едно село, в едно племе, в едно царство. Така, добре. Виждам, че знаем. Сега слушайте това, което ще ви кажа от една приказка. Вие трябва да можете да отдахнете. Някой имало и животните някога изпращали своите птици до училище. Те имали свои училища. От коя кажи края? Приказката? Приказката най-доброто птиче. Сега, отвори на 8 страница. 8. Хайде. Готови ли се? На 8 страница. Чакай. Така. Айде започвай. Деца, пръщето ще четем на веришка. Добре, Дани. На 8 страница. Но госпожо, така ли или така? Отвори ли, Дани? На 8 страница. Той може би ги разхвърлял страница. Айде, Ели, започвай от начало. Заповядай. Едно време и птиците пращали децата си да учат, що като хората. Браво, айде. Те си имали свои училища. Така. Една ластовичка и една врана. Живеели наблизо. Веднъж
Лястовицата видяла, че враната бърза на някъде. Станимирчо. Накъде си се разбързала така съседке? Довърши, попитала. Попитала я лястовичка. Маги. Бързам за училище. Храна да донесам на врабчето си. Вранчето си. Хайде, че. Почакай, съседке, примолила се лястовичката. Така, Рай. Ела да ти дам да отнесеш храна и на моето лястовиче. Янко. Айде, ще покажи му къде трябва да чете. Спокойно. Айде. Ами, как во и во до птиче. Мартинчо нататък. Който птиче. Попитала, тук. Попитала. Попитала враната. Не, къде отиде? Ами. Добре, не го Знам. По какво ще го позная? Така, кажи. Гледай, кое птиче е най-хубавото. То е моето. Нататък. Фъркнала враната. Минало така доста време. Така, стоп, Мими. Ето ти я, връща се пак. Посреща я лястовичката. Пита я Стоп. Какво стана съседке? Добре, вас сте стали. Даде ли храна и да моето лястовиче? Анди. Ох, сестрички лястовички, отвърна враната, загрижено. Така нататък, Горко. Послушай какво нещо се случи. Така. Отивам аз на училището, нахраних моето вранче и взех да търся твоето лястовиче. Така нататък. Боянка. Айде тебе. И нали и каза да търся най-хубавото. Така нататък. Дани. Така. И което е най-хубаво, нему да дам храната. Така, Ванчо. Нему да дам храната. И взех, че дадох всичката и взех, че гледах, сестро, гледах всички птичета. Но от моето по-хубаво Мартинчо нататък. Дай му, Ванчо. Че нямаш. И взех, че дадох нему и твоята храна. Така, понеже свършим, айде започни от стихотворението, което е след това при мамо и при татко. Ето да ми. Колко мило, колко сладко е при мама и при татко. Те за нас се много трудят. Те за нас сън се будят. Щом очите си отворят, с кого ще заговорим. Достатъчно, ще заговорим. Така. Баща, мама, тук мина с зората под минута. Добре. Нека печем да бави две. Сега. Справихте се отлично всички с часовето. И сега, за това, че се справите отлично, ще ви кажа една поговорка. С добър другар и в най-лошо време е весело. За коя приказка, Горко,
Помагам на бате. Не. Страхлив другар. Ванчо, заповядай на дъската. Анки, Васко, напред. Страхлив другар. Сава Попов. Хитър Петър отишъл на лов с един приятел, и както вървели, изскочила една мечка. Петровият приятел хвърлил пушката си, едва успял да се изкачи на близкото дърво хитър Петър. Пукнал да бяга, но се препънал в един камък и паднал на земята. Мечката отишла при него, позавъртяла се, подушила го и си тръгнала. Когато овците се са взели пушките и казали: Петре, какво ти каза мечката? Усмихнал се хитър Петър. Каза Вълче, с такъв другар да не излизам на лов. Добре, браво, Ванчо. Още една поговорка ще кажа. Дървото се придвижва, докато е младо. Въртинче, от коя приказка е това? Айде, този Кристиян ще помагам на баде. Жорко, заповядай. Ето тук, моля. За всички имате неща, така че. Моля, айде, заповядай. Магът на баде. Един баща е имал двама синове. Той много ги обичал, но не ги научил на труд. Веднъж ги пратил в гората да насечат дърва, но те се заиграли и забравили за какво са отишли. Чакал ги бащата, чакал ги, но като видял, че закъсняват, и отишъл да ги търси. Намерил ги да си почиват под дебела сянка. Какво правиш? Попитал по-големият брат. Нищо не правя, почивам си. А ти какво правиш? Попитал малкият брат. А той, като не бил чул какво бил казал брат, отговори: помагам на бата. Хубави синове съм си отгледал. Единият се почива и не прави нищо, а другият му помага. Браво! Така, и до тук ще свършваме с работата по български език и литература. Да се изпеем последния куплет. Зорена Баира, Вагна спира, слушайте, другари, тук е нашата гара. Така, и последната спирка е спирка. Спирка поздрави. Поздрави. Така. Или всичко, което ще изпълните от тук нататък, е поздрави за всички присъстващи в класната стая. Да си изпеем с първия куплет от песента Високи сини планини. Високи сини планини, реки и златни равнини, небето като от коприна, това е моята родина. Небето като от коприна, това е моята родина. Татко Вино, Петко Райчо Савенко, хубава си татко Вино, име сладко, земя рай, сърце младо и невинно, на теб тръпката играй. Мили ми са планините и на север и на юг, драги ми са равнините, наблюдели с нашия път. Дойде небо и ясно слънце, дойде очи свят живот, ще обичам аз от сърце тази земя и този народ. Така, ще си изпеем песента Лаленце се люле, Валенце се люле, на зелено ливаде, на зелено
Тихо. Женил се той и довел снаха, а тя била много мързелива. Жено, вземи ментите и тръгни за вода, аз ще те дърпам, да видим дали снахата ще се засрани и ще отиде тя на чешмата. Както казал старецът, така и направи. Дядото взе стомните, а бабата взела стомните, а дядото я задърпал. Дай стомните, бабо, стара си, аз ще отида. Не, аз отивам, това не е мъжка работа. Снаха, гледала ги снахата, гледала ги им се присмява. Брей, каквите разбрани хора! Не може ли ти да отиде за вода днес, а другия утре? За това много ум не се иска. Дали се е скрила? Пчелица ли покрила? Кой на портичката чука? Махай се, момче, от тука. Моля те, не дей ме връща. Дай да видя твоята къща. Надникни, момченце мило, но помни, че имам жило. Хей, пчелицата му баба, кой ти я пити дава? Месец си ги аз самата, от прашеца на цветята. А когато сняг забръска, що ще чиниш ти за мъска? Ще поискам срам, не срам от твоя дожитце сбран. Аз пък няма да ти дам, види да ти мързела. Деца, мързили нещо? Да. Мързили? Да, не. Кажи си. Не. Защо? Мързили вече? Не. Крис иска нещо да ни каже. Защо? Защото той какво прави? Защото той Свири и весели. и весели всички. Така. И колко хора има музиканти, които ни веселят. За тях не можем да кажем, че са мързеливи, нали? Така и за Штурчо. Добре, въпреки че мравката така го нарича. Добре. Той иска храна за сивата обаче. Да, не си е събрал. Ние ще му помогнем, нали? Така. Теди, заповядай. Екскурзия от Дора Габен. Дайте ми чорапки, дайте ми обуща. Колко е добричка, мама, че ми пуща. Пълтото на рамо, хляб в стопичка. Опа тая мама, колко е добричка. Шаро, ти се връщай, дириш си белята. Само хора ходят горе в планината. Оле, закъснявам. Тръгнали са всички. Богом татко, мамо, колко сте добрички.
се будят, щом очите си отворим, с кого ще заговорим? Нашата мама, кротка, мила, с зората подранила. Тихо татка да събуди, да отиде да се труди, да печели и набави дрехи и обувки здрави, и тетрадки и писалки за дечицата си малки. Колко мило, колко сладко е при мама и при тата. Иван Глазов, дядо Господи, прости ме, моля ти се от душа, суми разум надари ме, да не мога да греша. Запази ми ти сърцето от зли мисли и неща, всичко видиш от небето, зло до мен не де праща. Дай на мама, дай на тате, здраве, сила и живот, мир, любов на всички братя и добро на наш народ. Учете се, хайде, Мартине. Мартинчо. Тихо. Изправи се. Айде. Учете се, мои птички, пишете, четете и своята малка глава с разум натворете. Днеска умът и разумът света управлява, а думите дано, ако гладни лягат, стават. Науката напред крачи, това раздава злато и говори, умното ще бъде богато. Пеят весели деца, светят чистите лица, и с божури в ръцете, с кончета и розно цвете, дружно виеме венци за далечните предци. Днес е празник най-велик, ден на нашия език и славянските народи, ден на Кирил и Методий. С техни букви всеки ден ние пишем и четем книжки български чудесни, с приказки и родни песни. Грее весело небето, над Балкана и полето, чароликат пойни птички, край жили и край рекички. Носех цветя и в ръцете с росно цвете. Ние кичим ликовете на учителите, братя, да ги славим по земята, вредом докъдето стига родна реч и родна книга. Така, ще стоите тук. Хей, дивно изтече, слънце весело пече, ето за раздяла вече звънка бялата звънче. С Богом класна стая, с Богом тебе шири и чин. Вече ни очаква, зная, весели игри. С теб молим, с вас тетрадки, няма да се разделим. Пак под белите палатки, цяло лято ще държим. А на есен ще се върнем дружно в клас, ще започнем пак с песен, първия учебен час. Хей, дойде на срока край, хайде всички да вървим. Ти прощавай класна стая, с Богом, че любим. Зарадвани, нетърпеливи, потегляме в този час. Да по-големи, по-щастливи, на есен да се върнем в клас. С теб, учителко любима, съм от първия учебен час. В чертички и улички, в букви мънички и слички. Ти да пиша ми научи и света пред мен отключи. Днес, учителко любима, свършва първата година. Твоят поглед ме не грее, твоят образ ме живее, твоята обич и надежда път сияя ме повежда. Късам с моя учител цветя, здрави цвалени музухари. Сам се катерих по диви места и по чукари. Носех цветята на другия ден, пъстри букети, стисках ги радостен, тих и смутен, все до сърце. Моят учител, усмихнат и благ, казваше с радост, колко цветя си донесъл ти пак, цяла грамада. Ти ми дъхтиш нагоре, на руса, с тия букети, сякаш твоята руса коса, стана си цвете. Колко щастлив и доволен бях аз, с весела песен купах навън и букети беях, пролет и есен. Тесен бе целият разцъфтял. Малко ми бяха цветята, аз за учителя бих обрала всичките цветя на земята. Безброй са имената ти, учителю, за това няма да те наричам само с едно име. И няма да рисувам лицето ти, защото всеки носи в сърцето си твоя образ, какъвто го е запомнил с паметта на детството си. И всеки би могъл да те нарече Учителю мой! Сега
вземи цветята от класа и пожелаем на всички ученици, навсякъде където и да са, да носят радост за грейни лизеници. Да хващат устни в живата вода, да им се сбъдват винаги мечтите и да остават по една следа, по пътя на чертан към висените. Днес кецаните вън са разцъфтели, завърнаха се птичите ята, а ние весели щастливи изритаме от класната врата. Иде бълдо лято, тръгвай към полата, неспокойно лято. Класната ни стая, нека потъгува друг, просторни мами, друг глас се чува. Але, сато, пладно, далеч зубени, билките опойни, случаи студени. На учебната година звъни ситния звънец, грее утро, свежо синьо стъп на билки и звънец. Пей надалече, ято птичи глас, звъни, звъни, или е топло лято, идеш с горещи дни. С Богом светла класна стая, липват детските мечти. Чака ни без края, с нови чудни красоти. Зарадвани, нетърпеливи, Потегляме. в този час, да по-големи, по-осливи, днес да се върнем в клас. Проща. Прощавай, весел слънце, от днес отдай ясна за всички вълзанци тече. Далеч се носи бодрата ни песен, очаква ни прохладната гора. Довиждане, приятели, до есен, довиждане, учителко добра. Сетният школски звънец отзвъни, лятното слънце в душите ни грее. С горски пътечки и морски вълни започват моите летни дни. Свърши се готови. Хей, свърши се тази година, заразяла дойде час. Хей, ура, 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 заразяла дойде час. Хей, ура, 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 заразяла дойде час. С Богом книжки и тетрадки, с Богом наш учител драг. Хей, ура, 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 заразяла дойде час. Хей, ура, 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 заразяла дойде час. Поклонете се. Слушайте, свърши тази учебна година и родителите видяха, пък и не само сега, че знаете много неща, научихте се да четете, да пишете, да решавате различни задачи, да разказвате. Или това, което беше предвидено за първи клас, е усвоено от всички вас, като има някои дечица, които все още малко им трябва, за да работят по-бързичко, да бъдат по-сигурни. Или това, което ще кажа, че всички ученици минават във втори клас и това, което сме постигнали в първи клас, дължим и на помощта, която ни оказва през цялото време госпожа Шаламанова, за което им благодаря от ваше име. Ако са съгласни родителите и от тяхно име да благодаря на госпожата, която се отнасяше много сериозно към нещата и работеше много сериозно с децата втора смяна. Също така искам да благодаря от името на децата, може би и от на госпожа Шаламанова, на родителите, които бяха и те наши помощници през цялата година. Желателно е да помагат на децата и през следващата учебна година.
за да има резултати. Сега, казах още веднъж, повтарям, всички минават, всеки във втори клас, всеки ще получи удостоверение за завършен първи клас. Борко, айде не ме карай да повишавам тон. И това, което искам да кажа, тъй като от утре вече сте в една голяма ваканция, не само за няколко дни. Имате юни, юли, август и половината септември. Голяма почивка. През това време, слушате ли ми, ще играете, ще ходите на почивка с вашите родители на море, на Балкан. Но не трябва да забравяте, че сте ученици. Трябва да четете. После ще ви покажа, имате списък с книжки. Трябва да пишете това, което съм писала като задача и да решавате задачи. Тъй като ако това не се прави, а само играете, знаете, че като дойдете на есента, ще бъдете забравили всичко. И да четете, и да пишете, и да смятате. И желателно е повечко задачи да решавате лятото, защото все още има ученици, които ползват пръстите. Пръстите от следващата учебна година вече да ги няма. Задачките да бъдат в главата записани. Разбрахме ли се? Така. И друго, което ще кажа, освен, че трябва да четете, да пишете, да решавате и да играете, обръщам внимание и на игрите. Оля, велосипедите, които ще карате на улици, където няма коли. Игрите, които правите, криеница, гоненица, да бъдат по дворовите. Ако случайно излезете, да се оглеждате, защото ще ви кажа един пресен случай, ония ден, когато идвах в училище. 2 деца от нашия клас, няма да ги назовавам сега, и по-голямото братче на едно от тях, се гоняха. По-голямото братче излезе вън, като тича за малко да го сгази колата, която идваше отгоре, тук на улица. Затова знам, че много от децата ще отидат при баби и дядовци, друга част ще си останат тук. Вие сте на работа, родителите. Непрекъснато говорете къде да играят, къде да карат велосипедите си, за да не се случват неща, които не са желателни. Така, сега, айде ще взема първо цветето. Благодаря много. Заповядай и честито. Ще си прочете с колко минаваш от втори клас. И желая този успех, това, което съм писала, да бъде и следващата учебна година. И ето тук отзад са книжките и това, каквото трябва да правиш. Да има диктовки, да има препис, да има думи си кратко, малък йо, за звучните съгласни. И по математика задачки, събиране, изваждане, преминаване, без преминаване. И... давай. И по една книжка "Вълшебно лято", в която ще решавате задачи, ще четете, ще пишете. Заповядай и честито. Анди! Заповядай. Анди! Благодаря, Анди. Сега, честито, Анди. Желая това, което съм писала и следващата учебна година да бъде, и отзад са нещата, които ще четеш, това, което ще правиш, и книжка. Това при мен сега. И ето, вакансия желая. Честит празник. Борислав. Борко, честито.
завършване и следващата да се запази това, да бъдеш все така старателен да работиш и отзад ще видиш какво имаш да четеш. Благодаря, Борко, заповядай. Заповядай книжката. Благодаря. Ела сега към мен. И празник. Борянка! Айде, Борянка! Честито, Борянка! Желая главата се запази, даже и да се увеличи през следващата учебна година. И тук отзад ще видиш какво има да работиш през лятото и желая да се увеличи. Заповядай, че си празник, Богу. Благодаря ви много. Айде. Боянка! Къде е Боянка? Другата ли всичко искам? Другата ли всичко? Честито, Боянка. А ти през лятото ще работиш повече години, за да стигнеш и останали. И отзад има какво ще правиш. Няма промени. Ела си заповядай. Това е две. Ела при нас. Георги! Жорка, благодаря. Честито, Жоро. Все така старателен. Да завършиш винаги така, да са нещата, които ще четеш. Благодаря ти, Жоро. Отлично, лапът при мен сега. Ви желая весела вакансия. Заповядай, че ти празник и на те. Васко! Заповядай. Честито, Васко, завършване и преминаване втори клас. Ще бъдеш много подписан, нали? Айде, Ела сега при мен. Ела, Василе. Заповядай. Ела. Дани Костов. Благодаря, Дани. Василе. Чакай сега, чакай. Айде, мама, честито, Дани. Успешно завършване. Айде, завидявай. Дани, заповядай. Благодаря много. Пожелавам успехи още. Ела сега вземи тази книжка за теб. Заповядай. Дани Бочуков да идва при мен. Хайде, Дани. Ще го закачиме. Заповядай, че е празник. Честито, Дани. Отзад са нещата. Ела тук, Дани. Димитър. Лек, ще извади
Сито, Митко, все така, да бъдеш. Чакай, да ти снима. Светло сто там. Така, ела сега тук. Ели, прибавни се сега. Върни се. И сега чакай. Чакай. И за тебе глазалка. Ми трябва да помяна, защото дали има хора. Има ли за нея? Заповядай. Ели. Ела напред при мен. Благодаря, Иване. Честито, Иване, завършване и да бъдеш си. О, чакай сега. Това на телевизионно, нали? Това имаш вълшебно лято. Сега за това не те иди там е госпожата. Кристиян, айде Криси. Кристияни, честито завършване и да бъдеш Мама, и дай ли си? обещаваш ли? Мария Костова, айде Мими. Благодаря, Мими. Мими, честито завършване, преминаване в нови клас и сега да бъдеш. Кой на мен ми помня за Айде, Мария Орухова. Честито завършване и желая така добричка са изкучена. Госпожата да ви даде книжка. Маги и Магдалена, хайде. Защото вече са във втори клас. Маги, обади се хубаво. Маги, към мен. Маги, обади се към мен. Маги. Маги Шишко. Ето! Ела при мен. Мартина, чакай, няма да тръгвате. Чакайте. Може ли да взема вода? Вие водички си я дръжте. Мартинчо, честито завършване. Все така. И
Здравей, Марианчо. Госпожо. Чакай, Марти, чакай. Чакай, ти ли става? Честито завършване, Мартинчо. Марианчо. Госпожо, да ми пали това. Теодора, трети. Ей, сега спени Милица. Защото си по списък, както са в дневника, така съм ти наредила. Няма нищо, тя ще дойде. Някой да ни остане да си седи. Това ли е? Папа, мама, къде отиде? Папа, мама, къде отиде? Ела, Марианчо, при мен. Папа, мама, къде отиде? Честито завършване. И сега добричка. Никол, седи. И сега след малко. Много са. Айде. Ей сега, Янко. Изчакай, че ти си доста назад. Последен номер си в списък. Айде, Никол да дойде. Ник, айде. Нека се погледат още малко децата. Благодаря. Ето завършваме. Радослав. Къде е Радослав? Хайде. Благодаря. Госпожо. Червена, откъде да буряка майка? Рая! Хайде, следващата Рая си ти. Училе, може ли малко да излезне? Рая. Можеш ли, Рая? Стефан, Стефчо. Да не видя подарък на госпожата. Ела, приме. Благодаря ти. Янко. Благодаря, Янко. Ела. Честито, Янко, завършване и презентите Слушайте, деца. Скъпи деца, уважаеми родители, днес е една много важна дата, както за цялата ни страна и за цялото славянство, така и за вас. Кой е днешния ден, деца? Кой е днешния ден? Казвайте. 24 май. А кой е 24 май? Защо е толкова важен ден днес? Кажи. Защото Кирил и Методи са създали азбуката за Кирил и Методи празнуваме. И днес, на този ден, 24 Е създадена славянска азбука.
създадена, но това е деня, който ние всички славяни сме определили за ден на българската просвета и култура. Тоест на всеки, който чрез буквичките се отваря света. Тоест днес е деня на буквите. А вие вече ги знаете, нали? И сте грамотни. И може да четете. Ама може и да смятате. Така, и може и да пеете. И много други неща още сте научили. Тоест, деца, вие вече сте подготвени нататък за училището. Браво на всички вас. Радвам се за вашето успешно завършване. Да, за това, че всеки един от вас с положения труд вече е грамотен и може нататък да овладява знанията и науките, които му предстоят в дългия живот. Искате ли всички заедно да благодарим на вашите учители? Да! Защото най-голяма заслуга имате и да кажем всички хора. Благодарим, госпожо Темедукова, госпожо Чана. И още на кого трябва да благодарим, деца? На мама и тата, разбира се. Хайде да благодарим и на тях за помощта. Благодарим и мама и тата за помощта и за всичко, което правите с нас. Така. Точно така. И в този хубав ден, понеже знам от утре какво предстои за вас, а какво предстои от утре? Ваканция, най-хубавото нещо. Тук в този подарък, дето получихте, прочетох едно много хубаво заглавие. Кой ще ми го прочете заглавието на книжката? Кой ще го прочете? Хайде, Кристияне, прочети го. Вълшебно лято. Деца, желая на всички ви едно вълшебно лято и живи и здрави на есен и 15 септември да се видим в училищния двор и да започнем втори клас. Но толкова ще бъдем горе. Така ли? Вече няма да сте в класната стая на първолаците и ще бъдете в класната стая за втори клас. Правилно. Желая ви вълшебното лято на всички и на вашите родители. Госпожо Щега, от името на нашия клас, благодаря на всички.